Украинските зенитно-ракетни части трета поредна нощ са ангажирани с обезвреждането на атакуващи безпилотни самолети в и около Киев. Службите за спешна помощ са изследвали падащи отломки и експлозии в три района на града. Военната администрация на Киев заяви, че е имало паднали отломки в квартал Соломянски и в центъра на града. В момента се провежда установяването на потенциални жертви и щети. Според официални данни са пострадали най-малко двама души. Експлозии са били чути и в други украински региони.